Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в Централния стратегически клуб за анализи и свободна зона с мен Георги Коритаров. Една книга предизвика много сериозни дискусии и събра доста комплименти през тази 2015 година. Книга, чието предмет на изследване са годините около и след Първата световна война, по време на зараждането на болшевизма и национал-социализма, преплитането на двете идеологии, на двете държави като техни изразители в общи съюзи, с общи намерения и общи цели, подведени обаче под един много голям и антихуманен знаменател – изтреблението на милиони хора. Не случайно книгата, за която ще говорим или която ще е повод за дискусията тази вечер, се нарича "Кървави поля. Европа между Хитлер и Сталин". Ето така изглежда книгата. Ако сте имали възможност да видите по книжарниците, да знаете, че наистина си струва да бъде прочетена. Нейн автор е Тимоти Снайдър. Ето част от отзивите. Снайдър е може би най-талантливият от новото поколение историци в съвременна Европа. По всички стандарти "Кървави поля" е забележително, дори възвишено постижение. Това е една от рецензиите. Мъчителна история, разказана великолепно, кратко и лаконично, бележка от коментар на Financial Times. Какво още? Смело и оригинално разказана история на масовите убийства през 20 век. Иначе Тимоти Снайдър е професор по история в Йейлския университет в Ню Хейвън, Конектикът. Гостувал е на много места по света като лектор, включително и в България. За тази си книга "Кървави поля" той получава Лайпцигската награда за европейско разбирателство и наградата за хуманитаристика на името на Ралф Уолдо Емерсън. Тази книга е преведена на над 28 езика. Това е краткото описание на автора и на неговата в много сбит вид професионална биография. Към тази книга, разбира се, има различни погледи, има различен прочит, затова сега ще се опитаме да потърсим различното с моя гост Соломон Бали, който е един от хората, прочели много внимателно произведението на Тимоти Снайдър и който има своята позиция по проблема, описан в "Кървави поля". След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Благодаря за поканата. Комплиментите, които наистина събира тази книга, според вас преувеличени ли са, куртоазия ли са или наистина трудът си заслужава подобни оценки? Първо, писането на книги днешно време само по себе си заслужава адмирации, още повече пък четенето им. Така че мисля, че да, добре е тази книга да се прочете, както вие казахте, и всеки да направи своите изводи. За мен беше интересно да я прочета. За мен беше много приятно да знам как тази книга се случи на българския пазар, защото тя е резултат от една, бих казал, по-възрожденски гражданска инициатива на хора, които се събират, решават, че нещо си струва и влагат собствените си пари в него, което аз адмирирам и така смятам, че е достойно за уважение. Сега, по отношение на книгата е доста, бих казал, тежка. Книгата се занимава с тема, която принципно хората не обичат да четат
по време на летните си отпуски, защото човек тогава се отдава на малко на почивка и опитва се да излиза от тежките теми. Снайдер се занимава с тежка тема, определено, с насилието, с както той ги нарича кървавите полета и причините за това да биват наричани така. За мен книгата е по-скоро резултат на един лабораторен експеримент от негова страна. Да затвори историята, т.е. да я ограничи в един времеви период от началото на 30-те години до началото на 50-те години и да разгледа процесите в една отново затворена област. От тази гледна точка книгата е перфектна. На мен това, което ми липсва, е по-дълбокото навлизане в темата, защото аз смятам, че насилието, за което той говори в тези области, не е възникнало по време на тоталитарните режими на болшевиките и на национал-социалистите. Съществувало е столетия преди това. И аз смятам, че в някаква степен в тази територия е съществувала, как да кажа, култура на насилие, която е позволила на тези тоталитарни отвратителни режими да се развихят в пълната си мощ. Това предполага доста различна, да не кажа напълно различна и много по-разширена гледна точка към проблема за насилието. Авторът Тимоти Снайдер наистина се е опитал да разположи проблема в рамките на двете най-ярки по антихуманността си идеологии. Той не изследва, или може би в някаква степен изследва основен компонент от причините за зараждането на тези идеологии, но не се спуска столетия назад, наистина. Той се опитва, например, да обясни, при което много, не знам доколко може да бъде определено като новаторско, но Първата световна война и изходът от нея е определена като основа за разгръщането както на национал-социализма, така и за победата на болшевизма, нали? Революцията или преврата на Ленин от 1917 година. Оттам насетне по-скоро може би говорим за идеологически мотивираното насилие, а не толкова за насилие, което е от религиозни, културни или някакви други цивилизационни проблеми и причини породено. Не знам как би изглеждала книга по модела, за който вие говорите. Впрочем, има такава книга, тя е роман. Тя обаче специфицира проблема за насилието или по-скоро създава една гротеска за отричане на насилието чрез иронизирането му. Прашкото гробище на Умберто Еко, това е роман, който връща корените на антисемитизма горе-долу точно там, откъдето започват. Но насилието в световната история, въпреки че много по-ярко или на моменти най-ярко срещу еврейския народ е било насочвано, все пак не се изчерпва с това. Разбира се, че не се изчерпва с това и аз бих спорил с вас доколко насилието в тези области няма своите корени. В края на краищата 10 години преди да започне периода, който Снайдер разглежда, там тече Първата световна война, там тече гражданската война в Говорим Русия. За Русия. Да. Това включва Украйна, Белорусия, Балтийски републики, Полша, Молдавия, стига до Унгария. Този процес и всичкото това пространство е залято в кръв. Така че аз за това говоря за култура на насилието, защото хората, които изживяват това, за което Снайдер пише от
1933 година нататък, всъщност са видяли като деца това, което се е случило по време на събитията, които описах. Така че в някаква степен в този район насилието е нормализирано. Да, то е норма. Да. И оттам нататък вече се появява тоталитарната идеология, с която завладява държавен апарат. И бих казал, че много удобно се намества в тези територии. Някакси, според мен, не среща съпротива в населението, което живее там. То някакси е загубило чувствителност към насилие, ако въобще това може да бъде теза. Само, че не само описанието, но и цялостният подход на обяснение на двата тоталитарни режима на болшевизма и на национал-социализма изключва, четейки човек тази книга, разбира, че е изключена възможността за каквато и да е съпротива, дори да би имало култура на съпротивата. Защото тези режими са от такъв характер, че те са безапелационни в натиска. При всички положения една от основните характеристики на тоталитарния режим е да смаже всякаква съпротива срещу себе си. И това не е учудващо, само че аз не смятам, че липсата на съпротива е оправдана, защото това би означавало, че хората съвсем са загубили чувството си за самосъхранение. Според мен и самата история и в тези години доказва, че е имало опити за съпротива, макар и спорадични, макар и малки. За такива се говори. Да. Така че явно тоталитарното не е успяло да убие това чувство за самосъхранение на хората и желанието им да живеят в един по-нормален и добър свят. Едновременно с това, тези, които са се съпротивлявали, са бивали изкоренявани, унищожавани. Това е част от подхода за насилието. Точно така е било. Но дали това е... Това, което аз казвам е, че всъщност моят въпрос е дали това е само резултат на наложения болшевизъм или национал-социализъм, или е съществувало като някаква реалност в тези територии, които болшевизма и национал-социализма са използвали, за да утвърдят властта си над хората, населяващи тези територии. Тук има едно много съществено разминаване в реалностите, тъй като руската доболшевишка реалност е много различна от реалността преди национал-социализма в Германия. През, да речем, 20-те години, когато болшевизма все повече се разгръща и се налага като диктатура в Съветска Русия и в Съветския съюз по-късно, в Германия може би сме свидетели, са били свидетели, разбира се, живите тогава поколения, на един непознат, може би за Кайзерова Германия, демократичен разцвет. Ваймарската република предлага нещо, което е било наистина вкуса на либерални свободи и демокрация за германците, с тази особеност, че е носила и унижението от несправедливите договори, които са им били наложени, както е обяснявано и от Хитлер по-късно, и от поражението от войната. Всъщност, събират се в една обща зона на две лица на едно и също тоталитарно зло, два режима, които тръгват сякаш от различни основи. Германия тръгва от една построена върху унижението демокрация, Ваймарската република. Съветска Русия тръгва от позициите на една кървава революция и на една натрупваща се диктатура. За да се съберат, да речем, като пресечна точка, 1939 година, пакта Рибентроп-Молотов. Точно тук, според мен,
това, което частично и може би не толкова частично, не лошо с Найбер представя, как въпросните тоталитарни идеологии всъщност стигат до своя предел, до национал мотивираното насилие, до това да издигнеш един народ като висша раса. И какво се случва с това? Така че, ако говорим за несправедливите договори спрямо Германия, да, те може би са несправедливи, но те са несправедливи към една, бих казал, страна, която е базирана върху национализма на 19 век, който продължава да съществува. Но ако погледнем от друга гледна точка малко извън тази рамка, то договорите, т.е. една страна да няма армия, аз не знам дали е чак толкова лошо за самата страна. Въпрос на гледна точка и на възможности за реализация на идеалите на хората, които живеят в територията на дадената страна. Важни са други неща за мен в тая книга. За мен е много важно какво се случва след като тези режими минават със своята унищожителна сила през съответните полета. И примерно един от малко известните резултати е, че Полша става една абсолютно етнически чиста страна. Това е може би в Европа чистата, да не кажа скучно в това отношение страна. Докато след като е била една класическа многонационална. Точно така. Тоест Полша губи палитрата на своите малцинства, украинци, евреи, германци, руснаци, мисля, че и латвийци, ако не бърша. Да, и то с милионни количества. Да. И в момента в Полша живеят над 98% поляци, което вече прави нещата съвсем различни. И това е, може би, доказателство за разрушителната сила на тези режими, защото те успяват да изкоренят културни пластове по този начин, в стремежа си да увековечат властта си. Говорят за хилядолетен райх. До, така да се каже, средата на 80-те години, ние като свидетели, мисля, че на това време трудно можехме да си представим колапс на Съветския съюз и неговата доктрина, така че те градяха тази представа за себе си. Едният експеримент завърши за около 15 години, другия за 70. Открива ли се нещо, което може да бъде определено като качествено ново, като информация или като изводи в тази книга? За мен интересно беше сравнението между двата режима. Като автора прави категорична забележка, че не ги приравнява. Но сравнява и практиките на двата режима, и подхода, и общите и различните неща. Това хубаво е да се виждат тези неща в сравнение. И това, защото двата режима са разположени в крайно дясно, крайно ляво скалата, ако въобще такава съществува и това е вярно. И според мен по този начин дава възможност да се, ако се чете внимателно, да се виждат маркери за това на къде върви едно общество и ако почне листата, списъка с положителни отговори, прилича на това или прилича на това, или е взело от това и от онова, да става прекалено голям този списък с положителни отговори, то тогава би могло да дава възможност на четящите и мислещите хора да си отговарят на къде върви едно общество днес. Дава ли повод за размисъл книгата, да речем, дали
ресурсите на Ваймарска Германия, Ваймарската република са можели да се организират така, че да не се допусне идването на национал-социализма на власт? Според мен книгата въобще не се занимава с този въпрос. Дали косвено не присъства нещо такова? Лично аз такова нещо не съм видял. По-скоро книгата разглежда механизмите за стигане до властта в някаква степен и в огромната си степен се занимава с упражняването на властта. С това как тоталитарната власт влиза в всеки отделен дом, в съдбата на детето по това време, което вижда в Украйна своите починали от глад родители или убити от глад родители, на детето, което вижда родителите си унищожени в газови камери или разстреляни в някакъв ров някъде от Айнзац групи. Така че според мен това е интересното как случилото се идването на власт на едни такива радикални движения, как променя живота на човека. Според мен автора се е опитал с тези житейски истории, малки, тук-таме, да в някаква степен да хуманизира книгата, защото иначе има опасност човек да се загуби в цифрите. А цифрите са ужасяващи. Книгата наистина е написана в един съвременен репортажен стил през намиране на индивидуални съдби и сюжети, както и разказ от първо лице, единствено число. Наистина за свидетелствата на деца, които са видяли мъртви родителите си в Съветска Украйна по време на Гладомора или с случаите на канибализъм. Автора си позволява много специфичен черен хумор. Казва в сталинската пропаганда, нали, която казва няма нито канибализъм, нито какво беше там нещо криминално беше и казва 50% е вярно това само твърдение, защото канибализъм все пак има. Но нещо, което като теоретична постановка ми привлече вниманието като извод, тезата, че народните фронтове, които се случват като управление в Франция с премиер Леон Блум след 1936 година, Испанската република, изобщо това, което излиза като платформа след 7-я конгрес на Коминтер на 1935 година в Москва, всъщност тази формула Народен фронт е послужила за реконсолидация на силите на национал-социализма и фашизма в Италия, в Германия. И на практика, вместо да стане предпоставка за противодействие, са им създали попътен вятър. Такъв е поне извода на Тимоти Снайдър. Изненадват ли ви такива изводи? Те двата режима в много случаи са си наливали един на друг масло в огъня и са подавали ръка един на друг, въпреки че официално са в сблъсък. Така че това не ме изненадва. Още повече, че идеята за народните фронтове всъщност в последствие бива унищожена от Сталин и неговата върхушка веднага след края на Втората световна война. Малко след края. Да. И в България това същото нещо се случва, защото на 9 септември у нас идва на власт една доста пъстра коалиция, ако може така да се нарече, на Отечествения фронт, която до
от порядъка на 3 години приключва своето съществуване де-факто и само формално продължава живота си в това отношение. Нали, Снайдер пък говори как самата Съветска империя се променя от интернационална в руска. Защото в един момент Сталин започва да налива ресурси в руския национализъм, който и го експлоатира, което води, според мен, може би до края на Съветския съюз. По този начин, по който се случи. Спомняме си как всъщност Съветския съюз големите проблеми започнаха, т.е. видимо бяха забелязани, когато започнаха междунационалните сблъсъци в Азербайджан, Армения в средата на 80-те години и в други точки на Съветския съюз, което показа, че говоренето и практиката са се разминали и то с няколко поколения. Антисемитизма като нагласа е много интересно разположен в паралелен анализ между съветския, който е своеобразно продължение на руския, и германския. Вижте, според мен тази книга, отнесена към антисемитизма или Холокоста, значи бих започнал с Холокоста, е може би не най-доброто четиво, което трябва да се чете. Аз смятам, че на Снайдер не е пълноценно развито. Не е пълноценно. Липсват му доста, според мен, анализи на нещата. И според мен той се плъзга по темата, не успява да не влезе в нея. Защо е така, нямам представа. Той не подсказва това да му е било основна опора в книгата или цел да го разработва. Той поглежда по-цялостно. Така е, но в същото време, когато той говори за 14 милиона жертви, общо, да, които нали, той обхваща в изследването си, и когато от порядъка на 5 или 6 от тях са евреи, избивани за това, че са евреи, то... Да, има неточност. 5-6 милиона са евреите, официално броя на жертвите от Холокоста. Отделно той говори за намаляване на населението на съветска Украйна при преброяване с 8 милиона. До тук са 14 милиона. Значи са много повече. Другите... Точно тази гледна точка не бих влязъл в някакъв вид счетоводство. Да, но просто не излиза на много места, ако човек застане с лист и химикалка, може да стигне до изводите, за които вие говорите. Но аз говоря за принципното състояние на нещата. Антисемитизма в царска Русия е нещо изконно, така да се каже. Антисемитизма в Германия възниква като политическо явление. Въобще ние говорим за антисемитизъм на базата на германския политически опит. Оттам тръгва това понятие въобще. Да. Ще продължим след рекламите.